Здравейте, добре дошли в историческия парк. Точно така, здравейте, аз съм Бождар, вашият личен наемен воин от средновековието. Бождар е и работник, и инвеститор в парка, и занаятчия. Да, нещо такова. А, така. Правя саби и мечове. Саби, мечове и арчер. Как е на български? Стрелец. Стрелец. Да. Сега ще ни покаже с къмшика. Някаква магия. Точно така. Българите са ползвали набор от големи оръжия, от много оръжия. Къмшикът е едно от тях. То не се е ползвало в военен контекст, нали, по време на война или на битка. Използвало се основно за навигиране на големите стада от коне. Като звукът, който прави, върхът на къмшикът подгонва стадата и ги кара да тръгнат в обратната посока. Така са ги навигирали. Самата физика около къмшикът е, че неговата дебелина с към краят намалява, докато не изтънява изключително много към ето този пищял. Постепенно става все по-тънък. Да. И е направен от кожа. От кожа плетена. А българина номад ли е? Номад, то е общо понятие. Имали сме номадски период, живели сме и в градове, смесена работа. Не мисля, че може да сложим така един етикет, просто народ, който го има от няколко хиляди години. Имали сме номадски период, имали сме и след това уседнал начин. Добре, защо? Каква е важността да се намали дебелината до нула? Защото по този начин се умножава кинетичната енергия, която прилагаме с ръката. Ага. Между 30 и 50 пъти, в зависимост от дължината на къмшикът. Тоест скоростта, с която аз замахвам, се умножава и върхът получава на къмшикът получава най-силната, като минава звуковата бариера над 1200 км в час развива. Това, което показват по филмите наказание с 30-40 къмшика удар, няма да стане. 10-15 удара човекът просто се заминава от или от шок, или от кръвозагуба. Защото с тази скорост това нещо, ако те удари наголо, реже като нож. Значи там, където са били робите, това не може. Той роб не може да поеме повече от колко къмшика. Ако са хубави удари, сега ще чуете, нали, с самото штракане, не сте на 15 удара, те просто те нарязват, може до кост да стигне. Щом се движи с над 1000 км в час върхът, се става доста опасно. Добре, да видим. Тук отново имаме леко препокриване върху работата с друг вид оръжие. Ако речем, че сеченето с сабя започва от тук, има сечение, което започва и от другата страна. И ако тръгнем да сечем от сам и сменим в последния момент посоката, се получава този звук. Бих казала, че наподобява на звук от куршум. На същия принцип са. Вау. Добре, а случвало ли ви се да се ударите сам? И в окото, и в гърба. Неприятно е. Нали, посинено око, една кървава черта на гърба, случва се. И това е не с момента на плющение, а просто преминавайки. Белек на не, гърба? Няма чак белек. Бях с дреха и спасихме белек. Добре, можем ли някакси, може ли от тази страна да го направим пак? Можем да демонстрираме с вас отнемане на оръжие с къмшик. Ако се пристрашите. Не. С мен не, с господина снимащия. Не, с мен не. Ами добре, как става отнемане на оръжие? Значи това нещо го плоскате към оръжието, което аз държа. На демонстрация лесно се прави, в реална обстановка е изключително трудно. Просто трябва в момента на замахване, когато видиш, че има оръжие. Я, малко настрани. Да. Идеята е, нали, много проста, просто то се хваща и издърпаш оръжието. Ага. При по-тънка дръжка работи по-добре, защото стяга. Ага. Има два начина. Единият е да изчакаш да се увие около оръжието и да го дръпнеш, като тогава има шанс дори да го отнемеш и да падне в ръката ти. Да му откраднеш оръжието. Но по-ефективният вариант е просто с всичка сила да замахнеш и то просто го изтръгва от ръката на човека. Да го изтръгнеш от ръката. Каква беше другата? Да удариш ръката и тя да го пусне? Не. Да изчакаш да се увие, да не дърпаш веднага, а да отиде там, то се увие и после го издърпаш. Посока теб. Да.
Там може ли да покажете пак пляска? Не мога да се въртя. Няма пространство, да. Да. Че искаш ли някаква демонстрация с теб да се с къмшика? Обаче вие ако направите демонстрация, лекичка ли ще? Няма да има пострада. Не мога да го импровизираме като разкача на мишената, братата. Така да я издърпаме. А, да, може. Стане ли номерът? Малко трудно, тук няма къде да я закача. Ами ако тая брата прережда към шика? Тя не е наточена, тя е тренировъчна брата. Човек не очаква, дори да стиска, много рязко се получава. Но пак, много трудно изпълнимо в реална бойна обстановка. По-ефективно е да хванеш човека за врата и да го дръпнеш и да го събори. Да. А мога ли да попитам за пръстен? Този? Да, рубин или да. Руски рубин? Руски рубин е подарък от баща ми. Не е възстановка. Това е руски рубин, те са имитация на рубин. Но са много красивички. Mm-hmm. Аз имах преди обици такива. И той е пръстен на 14 карата руско злато. Да, да, да. Това са от комунистическия стил. Mm-hmm. Бижута много. Може. Явно имате повече информация. Да, да, да. Това е бил подарък за бабата му, но вече го е натраснал. Супер. А това? Това си е розетата. Подарък от един приятел, който прави плетките. Това е така нормандска викингска плетка. Викингска плетка от тел направена. Mm-hmm. Имаме приятел, който е от Нормандия, французин, и е дошъл да живее с нас в България, като внася малко от неговата историческа култура при нас. Да. А тая розетка какво значи? Много теории, не може да се твърди нещо със сигурност, поне аз не мога. Обаче е свързана с българите, България? Да, намирана е България, някои предполагат, че са 7-те планети, други предполагат, че са 7-те свещени рода. Чувал съм дори теории за квантова физика, не мога да гарантирам, няма конкретна информация. Да. А този кинжал? Този кинжал, което може да го наречем кама. Кама. Точно. Тя е малко по-късна, но пак има нейния исторически аналог и издържаност. Доста е стара като модел. Малко кавказка, казашка е като типаж, но знаем, че са се ползвали такъв тип ками винаги. Като идея, остричка е сравнително. Колкото знам, също немните убийци едно време са ползвали такива ками, без гарче, които лесно могат да се скрият, хватат тук. Не трябва да е такъв, защото ако наръгаш някой, може да се хвърля ръката под дръжката. Тук тези пръсти държат, а кутрето се свива под дръжката, като действа. Да. Значи не можеш така, защото ще приплъзнеш напред. Значи трябва кутрето отдолу и ето така, нали? Да. Ето, това е ръкохватката. Като добрият убиец трябва толкова бързо да не се ударат и да извади острието, че да няма кръв по острието, когато го извади. Така ли? Тоест бързо трябва да стане? Да, много бързо, незабележимо. А това което показвате? Това? Mm-hmm. Това е друга кама. Това е от фосилизирана бивна от мамут и дамаска стомана. Това вече е първата в короната, в обордването. Дамаска стомана ли? Да. Какво ще рече дамаска? Маска стомана означава няколко вида стомана, които са заковани заедно с ковашка заварка. При висока температура и коване, двата вида метала се слепват. И това прегъване и усукване на метала дава тази шарка. А това каква кост е? Кост за бивна от мамут. Мамут? Смятай. Добре, това ми напомня, това острие ми напомня на японските мечове. Нещо такова. Да. Само че там е малко по-друга технология. Те правят чарка, но я придобива по друг начин в зависимост от закаляването. Те закаляват само върхът на острието, т.е. режещата част, като оставят гърбът. Ако искате, може да се преместим към сабите, да направим трета част. Да. Но от най-важните неща в българската армия е сабята. Ага. Тук да видим нагледно.
трансформация по възстановка на българска сада намерена през 8 век. Улекотена е, защото се ползва, нали? Тренировъчна е, затъпена отпред. Тя на... Чакай. Mm-hmm. Тя насякъде е затъпена. Тя изобщо няма остри ръбове. В случая да, защото я ползвам за състезания. Нали? Mm-hmm. Пък си харесвам колегите. А само мога ли само да... Да, давайте. Хвана и искам само да... Отдалечи се малко, за да направя една говора тук. Аз мога ли да въртя с Сави? Да ви науча. Нещо от сорта. Да, само да държите наобратно, но няма. Наобратно ли е да? Така ли трябва да се пълни? Не. Острието е тук, т.е. е така. Аха, т.е. така да въртя. Да. Yes. Трябва ми малко практика и някой да ме научи как точно се прави. Имам леко тънкости тук в пръстовката. А, в пръстовка. Трябва да чупя китката малко повече. Да се работи повече с пръстите и да, и китката трябва да опусне това. Става ли нещо? Чи и това е моето? Нещо става, да. Тенки, сега ще видим професионалиста как го прави. За да въртим по-успешно и по-свободно, много често тези три пръста не работят и само тези двата държат, нали? Да можеш да си. Вау! Гля! Като, чакай, излезем това малко. Това са техники, които се ползват за тренировка, за да имаш координация и добро владеене на оръжието. Това къде ви учиха да го правиш? Тук? Сериозно? Основателят на школата е служил в армията, цял живот занимава и той с фехтовка. Кой е основателят на школата? Милен Петров. Милен Петров. Изключителен човек. Ти познаваш ли Милен Петров? Не. Не е публична личност някой. Не, все още не. Може и да стане. Милен Петров. И другият ми треньор е Евгений Очкунов, който е царят в двореца. Не знам дали сте стигнали до там. Не. Той също има над 30 години опит в олимпийската фехтовка. И комбинацията от двамата дава много добро. Добре, вие щяхте да ни... Въртението на сабята ли щяхте да ни покажете точно? Нещо друго свързано с тази сабя? Извивката на сабята, да. Защо не е права, сабята е изключително кавалерийско оръжие. Това е измислена, затова е и тази извивка, ако е право или с обратна извивка, при удар, когато се върху конят, няма да може да мине свободно острието. И така че има две функции. Едно, че острието по-лесно минава и не засяда, което означава, че няма да го спуснеш, няма да си изкълчиш нещо, да се контузиш. Второ, че тази извивка помага за по-добро разрязване и разсичане. Прави по-големи рани. Както на жълбите, не са прави на жълбите, те са леко извити, за да има този режещ елемент, който съсредоточава силата върху една точка. Нали, ако е напълно плоско и удари върху плоско, ударът се разпределя в цялата дължина на удара. Докато заради извивката, удря една точка, съсредоточава силата и по-лесно прави разреза и продължава. Добре, само една някакво движение на въртенето да ни покажете. Добре, основата на въртенето нарича се осмица. Ето това. Може да се случи единствено дори от поклащането на рамената. Аз мога ли да го помага тук да? Да. Сабята стои отпусната, държа тя палеца и показалеца. Тук вече, клащайки се, почва да рисува една осмица. Ага. И от тук вече изхождат всички. Чакай сега. Други движения. Чакай сега, това където го прехвърля, това където... Ай това. Тя всъщност подскача ли за ръката ли или само ръката се движи? Аз я оставам тя да се завлее и кинетичната енергия носи. Изобщо даже не знам какво да почна. Е, така ли беше? Не. Изобщо не знам какво правя. Особено е в началото. Трябва да усетиш острието да те води.
ние му даваме посока и след това вече го следваме. За да се получава добре преливането във въртенето, трябва да работим с тежеста на оръжието, да. Нищо не правя, обаче. Гледаме по YouTube рускините с две саби. Да, точно е това правят те, да. Точно такъв тип въртенето. Бързо и напред, и отгоре, и сега. Много са грациозни, да. Да, много невероятни са. Ами добре, много благодаря. Беше супер. Нещо друго имаме ли да говорим за сабите? А, е тая гривна. Тази гривна, не мога да кажа нещо специално за нея, купуваме от исторически фестивали. По-базова, да, малко трудно ще стане. Идеята е, че тя не може да се измъкне. Тя излиза по ето този начин. Аха! Да. Или... От историческите фестивали, а имате. Много е ефектна, красива. Благодаря ви. Ами, благодарим, че ни гледахте. Ако имате въпроси, долу в коментари, следвайте нашият специалист. Пак цялото име, за да ви последвате. Божидар Олев. В социалните мрежи. Може би някакъв линк ще сложим отдолу. И ако не сте ни последвали, следвайте ни. И ако имате въпроси в коментари, обичаме ви. Муа! Чао!